Аз се изправям срещу насилието над жени, защото искам. Защото мога и вярвам, че заедно можем всичко. Изправям се, защото болката белязва завинаги. Аз се изправям, защото насилието ограбва всички. Изправям се, защото е нетърпима неправда. Сексизмът е нечовешка идеология. Изправям се срещу насилието над жени, защото като хомосексуална жена знам какво значи насилие. Физическо и психическо. Изправям се, защото всеки в беда има нужда от подкрепа. Изправям се, защото насилието срещу всеки е насилие срещу мен.